С музика. Музиката ми е помагала в много трудни моменти. Когато бях на 13, моята най-близка приятелка тогава беше блъсната от на жена, която реши, че не трябва да спира на пешеходната пътека. Аз до ден днешен много трудно го преживявам, но музиката много ми помогна тогава. Септември месец в град Пазарджик бях на Плюс фестивал. Всички хора викаха името ми, а те не знаят коя съм. 8000 човека. За момент се почувствах като звезда. Майка ми иска да се занимавам с фармация или психология, но ще ми подкрепи, ако искам да пея. На първо място е музиката, всичко останало е на второ. Аз виждам живота по друг начин относно образование, работа. Ще бъде това, което тя иска, защото аз работя това, което искам и си представям, ако трябва да работя нещо друго, което не ми е приятно, какво би било. Така е, абсолютно. На моето изпълнение искам да се обърнат и 4 ментори, ако може. Ако се обърнат и 4, затваряш очи и много че бонче. Ами, може би не. Ще мисля по-стратегически. Ще избера графа, защото за мен той е един от най-големите продуценти в България, защото е професионалист и мисля, че ще мога да работя много лесно с него. Аз изчаках няколко години, за да израсна психически, защото по принцип съм емоционална и ми е трудно да преживявам всичко. Готова съм за гласа на България. Ето и на сцена. Слушай ми се някакво соло парче. На теб какво ще се слуша? Доста рокет послушахме, да. Може и някаква по-фънки такова ми се слуша. Може и фънк, да. Също. Много е трудно да кажеш не на артист, изпълняваш народна музика. Изключително е трудно да кажеш не. Защото тя винаги те докосва. Там няма грешка. Изпълнението беше окей. Това беше стабилно от всякъде. Страхотно момиче. Според мен те изгубиха много с теб.
почувствах добре, защото се докоснах до една уникална емоция да пея на такава сцена с бенд. Беше уникално просто. Знаеш, може избора на песен никога не знаеш какво точно не ти е достигнал. Може да е нещо много малко, нещо дори независещо от теб. Да кажем, от такива песни, когато се явяваш някъде на такъв формат, да придадеш нещо свое, не толкова да си го изучил, да си го изпипал и само това там да стоиш. Абе, човек трябва да е малко по-смел. Няма страшно. Наистина пя страхотно. Следващия път. Успех. Пак ще се видим. Чао.